Аз съм Марта Пролета, официално открита вече и във Велико Търново, където се намираме в момента по случай празника на деня, 22 март, т.е. днес. И понеже ни е едно такова хубаво, пролетно, слънчево и приятно, решихме да си дойдем отрано в Велико Търново и да ви запознаем с всичко, което се случва през целия празничен ден. Програмата е абсолютно запълнена, концертни прояви, подгряващи партита, стрит парад, много хора, много настроение и наистина една сериозна организация. Вижте сега какво видя нашата камера по време на празничния ден. Сред цялата подготовка, която кипи, успях да издиря и отговорното лице за всичко, което предстои да се случи и вие да видите наживо. Това е Константин Константинов. Здравейте! Здравейте! Как върви подготовката за шоуто? Ами, върви трескаво, напрегнато. Така, фойерверките ще бъдат голямо количество. Ще има, както знаете, цялото шоу е от три части. И в трите части ще има, всъщност и в първата, и във втората част, където не са основното нещо фойерверките, ще има акценти пиротехнически и така най-кулминацията ще бъдат фойерверките. Колко души очаквате наживо в града тази вечер за шоуто? Ами според това, което миналата година знаем като информация, че са били около 100 000 души гости и граждани на града, а предполагаме, че тази вечер ще има още повече. А специално за фойерверките, на мен ми изглежда страшно опасно това тук. Как се грижите всичко да е обезопасено и да протече така без инциденти? Ами, принципно, фойерверките не са безопасна работа, абсолютно вярно, но спазвайки всички правила за работа и естествено с опита, който има нашия екип, се надявам и вярвам, че всичко ще бъде безопасно, ще премине както трябва събитието без никакви инциденти. А колко е голям екипа и колко време така отнема подготовката, грубо казано? Подготовката отнема много време, има много предварителна подготовка, която е чисто художествената част на това събитие. Тази програма пиротехническа представлява всъщност синхронизация на фойерверките с музикално произведение. Тук тази вечер ще има две музикални произведения. Те са специално подбрани за този спектакъл. Гостите и зрителите ще видят един нещо, което досега абсолютно не е правено в България. Това е нещо, което може да се види, спектакъл, който може да се види по международните фестивали за фойерверки, за пиротехника в Европа и в света. Какво друго да ви кажа? Цялата програма се синхронизира с специален софтуер, който управлява техника. Всеки един изстрел се управлява и е програмиран в точно определен момент от музикалното произведение. И това съответно дава една много по-богата така възможност за въздействие върху зрителите.
тъй като тази компонента, музикалното произведение, е всъщност също много важна за така провеждането на събитието. Нямаме търпение да го видим и желаем всичко да мине, както сте си го предвидили по план и все повече хора да научават за вас. И понеже знам, че ви е много любопитно къде точно ще се позиционираме ние, за да видите вие всички тези незабравими мигове, които предстоят тази вечер, ние ще застанем точно ето там, на терасата на хотел Болярски. Най-отгоре те ни позволиха така любезно да им я окупираме, за да може да видите вие това, което сме предвидили за вас, а именно излъчването на живо на 3D Mapping шоуто от Велико Търново. Гледайте ни, започваме съвсем след малко. Сме от пенсионерския клуб и ми хареса много Търново, много. И се радвам, че съм вървяла по пътищата на цариците и царете. Гледахме Царевец, не можахме целия да го обиколим, защото слязахме долу в църковния комплекс Свети Павел и Петър, преди е било манастир, сега е само историческа църква, която развежда само турист. След това отидохме на църквата Свети Димитър, Солунски, също е много интересна църква, там има и римски разкопки, след това на Свети Георги църквата и последно отидохме на Свети 40 мъченици. Там е гроба на Калоян, на цар Калоян. Това, което видяхме, от начина, който се отнесаха към нас, от Рабанаси в църквата Рождество Христово и тук в пешеходния тур. Много сме ви благодарни и желаем успех на града. Велико Търново наистина се развива като град. Определено. Наистина. Да, желаем да успех. Вече към своя край, но това изобщо не важи за празненствата. В Велико Търново кипи невероятен купон. Зад мен в момента стартира и стрит парада. Сега ще се приближим и ще видим точно какво се случва там. Здравейте, здравейте, честит празник! Благодаря! Много хубав Великотърновския празник! Пожелавам до година всеки един от България да дойде. Дай
пулт, аз бях един от диджите, който пуска. Както виждате, тълпата е огромна и се забавляваме супер много. Добре! Диджей Донча Раш! Избирате ни готърно от 2015. До вечера, по-късно полова продължава джак. Здравейте на всички зрители, извинявам се, че малко съм прегракнал, но това не ми попречи на доброто настроение. Купонът е повече от супер, виждате се, вижда края на публиката. Благодарим отново на любезните организатори на Street Parade, че се довериха на българските диджеи. Тук са едни от най-добрите български имена. Дончо Диас, моя милост, Дабъл Ди. Просто който не е тук, изтърва много. Знаем, разбира се, кой е това. Това е диджей Дончо. Добър вечер! Добре! Какво ще пожелаеш за празника на Велико Търново? Ще пожелая всички да си здрави и честит да пролина всички. Забавляйте с хубава музика, хубава настроение, хубава вечер. Супер! Днес е празникът на града. Имаме прекрасен изглед към Сеневци, където вече се пускат в небето фенери. За тях специално са събрани доброволци, които да ги пуснат. След малко продължаваме на живо и с 3D мапинг шоуто Величието на Сеневци. Останете с нас! Thank you.
Anastasia Residence, the new pearl of Sofia. Anastasia Residence, a luxurious retreat for the active and busy traveler with a refined sense for style. You are welcomed in the spacious and fully serviced apartments with elegant interior and cozy atmosphere. Enjoy the sophisticated gourmet restaurant overseen by a famed chef, the sunny garden, the spacious lobby bar, the beauty parlor, and the elegant business center. Good old classic is always in fashion.